Натура 2000. Най-мащабната координирана инициатива в света за опазване на природата. България е една от страните с най-голям обхват на мрежата, с повече от 230 вида птици застрашени от изчезване. Повече от 30% от територията на страната ни. Това е нашето природно наследство. Гаранция за устойчиво развитие и дългосрочен просперитет. Да запазим това, което заслужават децата ни.